я да. То някой да вземе това там. Тя ще го вземе, ще ми го донесе от тук, аз си го нося. Тук ще слиза надолу. Еми чакайте да дойдат поне от тук, защото на приятели. Какво е да прави? Не знам и аз. Не и близнаците. Близнаците са горе между двете скали. А бъбрека къде е? Това е бъбрека. Възможно не ми прилича на бъбрека. Мен на нищо не ми прилича като цяло. Дълбоките си взема. О! Ами някои пише, че са дълбоки, други не. В интернет четах.